ако аз и ти искаме да имаме някакво бъдеще, нали, утре някой да се грижи за нас, ние трябва да засадим, да посадим в сърцето, да запалим искрата. Проблемът в момента е в това, че нашите деца се унищожават. Аз не искам твоите, на Веско бъдещето, моите внуци, не искам. Така не бива. Така не може да продължава. Не може да си убиваме децата. До нея на Запад, ако искат да си ги бесят по пътищата. Аз не искам България. Искам България да бъде нормална за нашите деца. Стига толкова. Трябва да приключи тази глупост с самоунищожението и на нашите деца. С някакви идеологии, с някакви, не знам какво, всякакви шизофренни идиоти, с тези екрани, с наркотици, с хазарт и на никой да не му пука в името да краде едни пари и понеже някъде си нацедил задника на топло и цуцурка някой левче да убива,